Какъв е проблем обаче? Наличието на съвършен творец поставя морални въпроси пред човеците. Изисква от хората морал, отговорност за делата им, за действията им. И там е целият камък, който обръща цялата каруца. Защото човеците не желаят да бъдат отговорни за действията си, за делата си. И хората не желаят да приемат истината за сътворението, защото ако признаят, че има Творец, те трябва да признаят, че той е всемогъщ. Ако той е всемогъщ, се знае, ще трябва да признае, че той също ще бъде съвършен в морално отношение. Той няма да бъде някакъв бандит или грешник, той ще бъде съвършен в морално отношение. И тогава човеците започват да се чувстват виновни. Затова по-добре е да го отмахнем от цялата картина и да кажем няма никакъв Творец. Истината обаче е тая, че има Творец и той е всемогъщ. Това са няколко негови, да кажем, физически характеристики. Всемогъщ. Също той е всезнаеш, има всяко знание и се присъстващ навсякъде. И този Творец, който е създал тебе и мене, цялата природа, гледаме звездите, планетите, целият този свят, той е сега на това място. Божието Слово казва, в Него живеем, в Него се движим и в Него съществуваме. Ние сме вътре в Него. Той е навсякъде около нас. Не е далече, каза. И можем да го попиваме. Не е далече от нас. Той е много близо. И днес също учените разкриват различни теории за други измерения, които са много близко до нас, ние не можем да ги усетим да ги видим. И някой дава следния пример. Представете си, ако един измислен свят, където всички хора са плоски. Е така, плоски. Никога не са гледали нагоре. Представете си, че винаги сте гледали само напред. И никога не сте гледали нагоре. Как бихте могли да си представите една ябълка? Ще трябва да може да погледнете нагоре. Как бихте си представили една къща? Ще трябва да погледнете нагоре. Така че има ограничения, в които ние се намираме. Сътворени сме от Бога, но не можем да знаем всичко. Нямаме такава способност, не сме богове. И така че той е всемогъщ, той е всезнаещ, също обаче той има и качества. Той е любящ, той е свят, той наистина е праведен, той наистина е милостив. Това са неговите характеристики. Свят, любящ и справедлив. И това, което искам да обърна внимание тази сутрин, наистина, че този Творец, той се намесва в човешката история. Той не ни е оставил, не е забравил. В един от пророците казва Господ, може ли жена да забрави случващото си дете? Явно, че някой си намерил, вдигнал там ръка и казал, да, може. И Господ казва, да, дори да се намират такива на 1001 жена, все пак казва, аз няма да ви забравя, няма да ви оставя. Господ няма да ни забрави да ни остави. Някой си смята, че Бог е толкова отдалечен от нас, ние сме забравени от Него, той нахвърля тук на тая планета и вече да се спасяваме. Но истината е, че той се интересува от човечеството и той се изявява в човешката история, в лицето на Исус Христос. Защото преди години Исус беше обявен за мит. Някой казаха, той е легенда, не е съществуваща личност, просто една измислица. Исус Христос е бил една приказка. Така беше преди години. Това бяха твърденията на така наречените учени. Днес обаче те не могат да отрекат негово съществуване, защото има много открития археологически, които надписи свидетелстват извън Библията, че наистина такъв човек имаше. И те са принудени да признаят и казват, да, наистина имало е такъв човек, Исус, съществувал е, но просто казват, те е бил само един обикновен човек, учител, юдеин, не е бил удобен там на властта и те са го разпънали на кръст и това е всичко. Оттам натъка историята за възкресението и измислица. Но това пак не е цялата истина. Исус не е легенда, не е история, някаква измислица, но той е истинска личност, която е съществувала в историята. Защото Божието Слово казва, че той, който е Творец, той, който е Създател, прие образ на човек и стана подобен на човеците. И дойде в нашия свят, чрез раждането от жена. Той дойде в нашия свят и живя тук. И човеците го видяха и той разкри себе си. Нека да видим по-нататък.
Така че нашият Творец, нашият Създател е тук. Бог дойде пред нас в лицето на Исус Христос чрез своя живот. Той изяви характера на Бога. Как може, казахме, един човек да се открие на една мравка? Как може един Творец, един Бог да се разкрие, с който е съвършен, безкраен, дух, се знае, ще присъства, да се разкрие на човека? Трябва по някакъв начин да приеме някаква образ, някаква форма за човека. И това беше в лицето на Исус Христос. В Колосяни 2.9 се казва: в Него обитава телесно всичката пълнота на Божеството. В Исус Христос. В Него има цялата пълнота на Божеството. Това, което и ни е нужно да знаем за Бога, за нашия Творец Създател, ние можем да го научим чрез Исус Христос. Защото Той е нашия Творец, нашия Създател. Той ни се разкрива по този начин. Какво правеше Той? Чрез своя живот Той прощаваше грехове и Той показа, че обича всеки човек. Изцеляваше много хора, защото не желае хората да са болни. Възкресяваше мъртви, защото Той желае хората да са живи. Не желае хората да умират. Нито смъртта ще царува вечно, нито Бог е желал смъртта да царува вечно на хората, нито болестите, нито греховете. Така че чрез своя живот Исус показа, че Той обича всеки човек. Нашият Творец желае хората да са здрави и да са живи. И също така, Той показва любовта си чрез жертвата на Исус Христос на кръста. В първо послание на Йоан 3:16 казва: от това познаваме любовта, че Той даде живота си за нас. Този невидим Творец, този невидим Създател, приел образ на човек, Той даде живота си за нас. За да можем ние да бъдем освободени от нашия егоизъм, от нашата гордост, от нашата алчност, от нашето себелюбие, да бъдем освободени от нашите грехове, да бъдем наистина спасени. Също така, Той показва силата си на смъртта чрез възкресението на Исус. Когато Исус възкръсна, разбира се, заключението, според мен, правилното е наистина да вярваме, че има Творец Създател. След като има Творец Създател, не е невероятно да възкръсне Исус. Така че, чрез възкресението на Исус, също Той показа, че има власт над смъртта и Неговото твърдо решение за спасение и за вечен живот чрез Исус. Сам Исус казва в Евангелието на Йоан, е записано в 6 глава 40 стих: защото това е волята на Отца ми. Всеки, който види Сина и повярва в Него, да има вечен живот. И аз да възкръся последния ден. Амин. Това е волята на нашия Небесен Отец. Той е наречен Небесен Баща, защото Той ни е създал. Който повярва в Исус, да бъде възкресен и да има вечен живот. Както Исус е възкръснал, този всемогъщ Творец Създател иска и ние да бъдем така възкресени. И така, не е трудно да вярваме, че всемогъщият Бог е победил смъртта и Исус е възкръснал. Това не е трудно. Ако махнем Бог, да, Исус не е възкръснал. Ако сложим цялото уравнение Твореца, тогава наистина Исус е възкръснал.